Здравейте, аз съм Николая и добре дошли в уроките на Учи английски с Николая. Абонирайте се за нашия канал, ако искате да сте първите, които виждат нашите видеа. Today we are going to talk about wishes and regrets. Тоест, днес ще говорим за желания и несбъднати мечти. Все хубави неща. I am just kidding. Alright, let's begin. Be serious now. What's a wish in Bulgarian language? And what is a regret in that same language? Говоря ви на английски, за да видим дали ме разбирате, че доколкото чувам, имаме големи проблеми с разбирането. То ще дойде с практиката. Защо не разбирате, като ви говорят? Има няколко причини. Тук ще отворя една скоба и ще се отклоня от урока. Причините, за да не разбирате, когато ви говорят, са няколко. Първо, защото или не знаете достатъчно, или ви говорят много бързо и вие не можете да смогнете да чуете всички думи. Второ, което всъщност означава, че нямате много практика с това или че може би знаете, но се панирате, адреналина да клува в главата и се получава така наречения блокаж. Или е повече от една причина. Значи вие не ги разбирате по една или няколко от тези причини. И сега ви давам за домашно да анализирате защо не разбирате англоговорящите, когато ви говорят на английски и да кажете точно коя е вашата причина, за да можем да работим по нея. Това беше скоба. Сега да се върнем към урока. Какво означава wish на български? Wish означава желание, пожелание, искане. Make a wish. Regrets означава съжаление, чувство на огорчение, че нещо се е или че нещо не се е случило. Днес ще разгледаме употребата на думата wish. На нея има вече един посветен урок. Него можете да го видите горе в карти в десен горен ъгъл, където е буквата I за information. Една от причините английски език да използва думата wish е за да изрази сегашни и минали съжаления. В смисъл, че съжаляваме, че нещо ни се е случило или не ни се е случило. В такива моменти в изречението освен wish има още един глагол. Изгледайте видеото до края, за да разберете всички тънкости в употребата на wish, защото това са изречения, които ние страшно много използваме. И от този друг глагол, който е в изречението заедно с wish, зависи дали говорим за сегашни съжаления или за минали съжаления. Понякога това могат да не са само съжаление, а и желание. Ще видите след малко какво имам предвид. Или по-скоро в едно изречение имаме желание, съпътствано от съжаление. Как да съставяме изречение, с които да покажем огорчение от настоящето? На нас българите мисля, че сякаш тези изречения доста често ще ни влезат в употреба. При условие, че националният ни спорт е така нареченото мрен, огорчение от настоящето. И сега правилото. Наострете уши. Ако вторият глагол в изречението е в минало просто време, с wish изразяваме съжаление или желание по отношение на настоящето, а може и двете. И примерите идват веднага, нахлуват, те не чакат. I wish I earned more money. Как се превежда това изречение? Иска ми се да печелях повече пари. Все нещо не ми достига да съм достатъчно щастлива. Или можем да го преведем. Да печелях повече пари. Втория глагол в изречението, който е earned, е в минало време. Wish е винаги в сегашно. Той изразява отношението ни към настоящето. Аз сега желая. Аз сега искам. Следващият пример. They wish the weather was better. Или they wish the weather was better. Иска им се времето да беше по-хубаво, за да, например, да отидат на плаж или да изкачат планината. Превеждаме си wish в сегашно време. Иска им се. И вторият глагол was в минало време на глагола to be, т.е. миналото време на глагола to be,
Та беше. Тук с това изречение изразяваме желание с wish и в същото време съжаление с was. Деда беше, ама не беше. Иска им се времето да беше по-хубаво. Затова казваме, че в тези изречения използваме wish, за да изразим желание и съжаление постанало или не станало действие. Следващ пример. Mike's apartment is too small. He wishes he lived in a bigger one. Тук какво забелязвате? Wish е спрегнат в трето лице единствено число. Да, защото wish е в сегашно просто време и съвсем нормално, когато подлога, в случая Mike, е в трето лице единствено число, глаголът да получи едно S накрая. В същото време не забравяйте да сложите втория глагол в минало просто време. He lived. Глагола live е в минало време. И как ще преведем това изречение? На Mike му се иска да живееше в по-голям апартамент. Въпреки, че вторият глагол е в минало просто време, става въпрос за съжаление към настоящето. За нещо, което не се случва в настоящето. На него сега му се иска да можеше да живее в по-голям апартамент. Ние може би превеждаме на български, на Майк му се искаше, би му се искало да живее в по-голям апартамент. А те някак си превеждат малко по-различно от нас. Разбира се, къде е изненадата. Се си мисля понякога, че единият език е създаден на пук на другия. Или българския на пук на английския, или обратното. Но все ми се струва, че българския е създаден на пук на английския, понеже е малко по-нов език. И да не се отклоняваме отново. Let's stay focused. Следваш пример. Sandra hates her job. She wishes she worked on a farm. Сандра мрази работата си. Тя предполагаемо работи затворена в офис. И на нея и се иска да работеше в ферма. Тук не ми звучи на мен на български да кажа на нея и се иска да живееше в ферма, а по-ми звучи да преведа на нея и се искаше да живее в ферма. Знам ли какво да ви кажа? Обаче като цяло с този тип изречение, с wish, изразяваме от една страна желание, а от друга страна съжаление. И двете имат отношение към настоящето. И последен пример. You are always busy. I wish you didn't have to work so hard. I wish you didn't have to work so hard. Тук имаме негативно изречение, но това не му пречи на втория глагол да си бъде в минало просто време. Просто сме използвали спомагателният глагол did, за да образуваме негативното изречение в минало просто време. Ето ви още един такъв пример. I wish I didn't know about that. I wish I didn't know about that. Иска ми се да не знаех за това. They wish they weren't here. They wish they weren't here. Were not, миналото време на глаголът to be в негативната му форма, съответно втората част на изречението отново е негативно. Това изречение по-скоро има смисъла на те биха предпочели, желали, искали в момента да не са тук. Или да ги преведем и по нормалния си начин. Те на тях им се иска да не бяха тук. Според мен и превода и така ни се получава. И сега да видим каква е формулата за тези изречения. На първо място subject, което е подлог, плюс wish на второ място. След това имаме друг подлог, друг subject, past simple и plus the rest of the sentence. Не е задължително двата подлога да са еднакви. Значи не е задължително първият и третия елемент в това изречение да са един и същи човек или най-съща персона или да един и същ да е подлога в двата случая. Ето ви и пример. I wish you were here. Иска ми се
ти да беше тук. Значи първият subject е I, вторият subject е you. И пак казвам, тези два субъекта или двата подлога могат да бъдат различни. Как го превеждаме това изречение? Иска ми се ти да беше тук. I wish you were here. Следващ пример. She wishes you didn't smoke. She wishes you didn't smoke. Иска и се ти да не пушеше. Или тя би желала ти да не пушиш. Значи тук в това изречение имаме два различни подлога. Имаме още един пример. I wish I had her phone number. Иска ми се да имах телефонният номер. Или това изречение има смисъла на де да имах нейният телефонен номер. Е да, ама го нямам. Ето ви съжалението в това изречение. Затова казваме желание с съжаление. И тук подлогът и в двата случая е един и същ. И ето ви един последен пример за днес. I wish my dad knew what to do. Иска ми се баща ми да знаеше какво прави. Тук в случая имаме два различни подлога и превеждаме както обикновено в сегашно време. Иска ми се и knew знаеше в минало просто време. Значи български превод и английски превод може да съвпада. Или в тези случаи съвсем нормално съвпадат и двата превода. И на български превеждаме wish в сегашно време. Иска ми се баща ми да знаеше какво прави. Надявам се, че след всичко, което казах днес в този урок, можете вече да използвате wish за бъдеще. Това, разбира се, не са всичките му употреби, както можете да предположите. Как се превежда изречението с wish в друго глаголно време, вижте в един от следващите ни епизоди. Бъдете на штрек. Wish ще се завърне с пълна сила в близкото бъдеще. Дайте един палец нагоре за това видео, споделете ни и коментирайте, за да имам обратна връзка с вас. Това ми е особено важно. People, talk to you later. Stay tuned and stay safe. Goodbye.